Какво става, хора? Аз съм Иван. Днес ще покажа как може да си направите нещо като скинче. Ще направя нещо като Стив. Тогава да видим. Първо да видим. Може да се видим на креатив как изглежда. Добре. Така. Не мога да се видим, но мога да се спомня как изглеждах. Май имаме бели обувки, синя тениска и сини пант. О, има синито нещо, не го откривам. Така ли сини? Ето го синито. Мисля, че Блу, да, Блу. Такива бели ръце. Черни очи. Черни очи. И черна коса. Така, както и да. Ето. Не, всъщност. Ще отида да видим в Creative един Survival. Това е един друг Survival на Minecraft Diamond. Никога не вече няма снимам на тази поредица, защото се изгубих там World, глупости, почна друг. И пак е бъгово. Ако успея да го оправя, ще почна, ако не успея. Светло сини. Така, добре, разбрахме. Да, maintain today. Така, значи, това ще ни трябва, значи черни обувки. 3 блока черни обувки. Да, това ще е добре. Като всеки един решава за себе си, то се лично отговорност. Може би има някаква вина и на родителите, може би има някаква вина и на цялата медия и всичко, което ние като младежи приемаме и така облива в медиите, в музиката. Ще отида да преспям, за да можем по-бързо да свършим това видео, защото това видео няма да е толкова дълго, както мислите. Ето видяхте какви цветове ще ви трябват. Тук нататък накрая ще ви го покажа. Може да спрете видеото на пауза. В смисъл като отидете, като е готово и като съм го пуснал и сега ще го пусна. Ето го, построил го. Надявам се да ви хареса това видео. Дайте лайк, се абонирайте и до скоро.